Кой може да познае къде е грешката в следното изречение? Do you know what time is it? Грешката е в словореда. И сега ще ви покажа как трябва да бъде правилното изречение. Правилното изречение е Do you know what time it is? Знаеш ли колко е часа? Това са така наречените непреки въпроси на английски, при които въпросителният словоред преминава в съобщителен. Давам още един пример. Много често грешно чувам Do you know where is she? Вместо правилното Do you know where she is? Знаеш ли къде е тя? Повечето от вас се подвеждат заради словореда на стандартните въпроси. Where is she? И What time is it? Но когато пред тях сложим Do you know, те вече стават непреки въпроси и въпросителният словоред се обръща на съобщителен. Ако искате да разберете повече за този тип словоред и да упражнявате с още много примери, то са ви нужни уроците на английски с Тели. Коментирайте под това видео, че имате интерес, за да получите повече информация и това как може да учим заедно.